Кузма Илиев, тук в студиото до вечер. Кузма Илиев, си говорим за новия носител на Нобеловата награда за економика. Ако може да представим Ричард Талер. Интересна личност. Или Тейлър също, или... макар че превода е малко спорен, аз също бих Талер като теб го превеждал. Видях, че в българските медии е влязъл като Тейлър. Просто да го кажем, че има различни начини, по които го наричат. Ами трудно е да го представим в кратко избито, но ще опитаме един икономист, който повдига важни теоретични въпроси с много приложения от неговите идеи икономически в публичната политика и сферата така, на реалните насочвания, подбутвания на хората в една или друга посока. Казвам подбутвания, тъй като една от неговите книги, буквален превод, нещо такова може да се преведе като подбутването, да, насочването. Един вид. Защо? Защото той, като че ли, с това, което прави и с един негов съмишленик, господин Сънстин, правят опит да направят мост между неокласическата теория с моделите, с изчисленията, която те твърдят не е достатъчно обяснителна. За реалния свят, за реалния човек. Не е прецизна. Не е прецизна, макар да се опитва да бъде прецизна, да е математизирана, да изглежда всичко прекрасно, в едни уравнения, подредено. В реалния живот, казва той, имаме човешки същества, които мислят, които имат емоции, които са, според него, ирационални. И само ако ние вкарваме психологията в тези модели и се опитваме да обясним индивида, човека с неговите психологически, той бихевиорист, поведенческата икономика да застъпва много, с неговите психологическа природа и стимули и така нагласи, можем да разбереме реалния икономически свят, което е някаква форма и на критика към теория на естествени, на така се каже, ефикасните пазари, тези, той самия от школата на така от университета в Чикаго. В Чикаго. Теорията за ефективните и ефикасните пазари е критикувана силно от бихевиористите. Тя твърди, че цялата информация е вътре, че пазара е ефикасен, че няма какво да се добави. Не твърдят бихевиористите, трябва да наблюдаваме човека, за да разбереме, че той сменя своите нагласи. И оттам... Всички модели математически се обезсмислят. Може да рухнат. И можем да разбереме само икономиката, ако успеем да обясним човека с неговата психология и го вкараме вътре в моделите. Което, често казано, по отношение на големия залог на теорията, икономическата е много спорно в голям план, дали ще има кой знае какъв принос цялото нещо. Защото икономическата теория претендират пък други школи икономически, тези, които са на праксологията, примерно на австрийската икономическа школа, на логиката, на човешкото действие. Тя гледа на психологията като обясняваща мотивите на хората, но не и обясняваща добре икономическото действие, което е неутрално от мотивите, ако се вземе, чисто теоретично се изследва структурата на действието на хората, на факта, че хората действат с цел и средства за тяхното постигане. И едно определение нерационално е външно за системата. То определение нерационално, според кой? Според икономиста, според страничния наблюдател, според някой, който има някаква своя визия за това какво е правилно и какво не е, и според него е по-оптимално, но в неговите очи. Самият факт, че човека има цели винаги и средства за тяхното постигане, означава, че той е много рационален, което той ще използва ума си, рациото си, ума си, за да взима решения и за да очаква определени резултати. Това, че не винаги успява. И това, че тези резултати, погледнати отстрани, това, че примерно цената се е повишила, не непременно обезкуражава някой да си купи, ако той купува въз основа на приятелство и на доверие, че този, който му го продава, е много качествен и ще му даде най-добрия съвет. Плюс това и самото понятие рационалност също е странно. Mm-hmm. Защото така, рационалното според едни е нерационално според други. Винаги има две страни на монетата. Безспорно. Това, което му се отдава като кредит и е хубаво, че се повдига дебата за избора, дебата за размяната, дебата за алтернативната цена, че се вкарва човека в уравнението. Тъй като неокласическите икономисти действително малко или много позабравиха човека. Малко като статистика. Ами да, разглежда се човека. Хомо економикус, някой, който калкулира и пресмята полезността от всяко нещо, което прави, и не казват бихевиористите, не казват и от австрийската школа, не точно така човека, има в него действително предпочитания. Той не непременно измерва всичко в пари. При него има избор въз основа на неговата собствена ранглиста и на неговите предпочитания, което определя и цените. И това е хубавото на такъв човек.
че му се дава Нобеловата награда, защото той променя малко дебата и приземява като че ли нещата. Проблема, който се може да се извлече обаче от нещо подобно, че той казва не на грубата сила на правителството с регулациите, но да на подбутването. И тъй като човека е нерационален... Къде е тънката разлика между двете неща? Защото едното може да прерасне много силно в другото. Това е един много сериозен аргумент. Откъде на къде и хората, които правят правилата и подбутват, те са рационални, непременно. И те знаят най-добре. Пример се дава, той какво казва, в супермаркетите правителството трябва така да прави регулацията и да менажира правилата, така че на рафтовете да има полезни стоки. Какво означава полезни стоки? Какво означава полезни стоки? Дефиницията е доста обтекаема, много неща. Затова общо той казва, това е един либертариански патернализъм. Ние обгрижваме системата, но не с грубата сила, не на това, не на онова, а създаваме, насочваме хората само че с стимулите. И ако това нещо в практиката ние го виждаме постоянно в частния бизнес и добри практики, които създават среда, в която ти да не взимаш много грешни решения и да си елиминиран от грешките, тоест в самата среда да ги няма, в частния сектор, то е добре. В правителствената политика, обаче, която, както ти преди малко много добре подчерта, когато се прави такова подбутване, много често се прави най-малкото от несъвършени хора. Ако пазарите са съставени от несъвършени хора, които разменят помежду, то правителствата не просто са, често и те са нерационални, а те са рационални в смисъл на това, че те искат да направят регулация, която на тях има изгона. Хората във властта имат също своите мотиви, своето радост. Несъмнено. И е малко проблемно с това, че им се делегира такъв кредит на доверие, но така той доста вратички отваря. Интересно, защо се дава Нобелова награда на такъв човек точно в този момент? Имаме ли логично обяснение? И възможно ли е наистина така, ако поглеждаме отвъд това, което имаме като информация, да се търси някаква промяна на дебата за икономиката и действията на държавите и изобщо като цяло да се отвори една нова вратичка в поведението на правителствата спрямо индивидите? Да, това е големия дебат и това е контекст. Първо е модерно да се говори за поведенческа икономика, която е много интересна като подход, защото наистина взема предвид човек. Това е много важно. Второ, правителствата с грубите намеси, които имат по отношение на регулация, парична политика, дори изливане на терминони и така нататък, често пъти объркват сигналите на пазара. Хората от Чикаго го забелязват, те са отворени към пазарните идеи и считат, че такава по-груба намеса е неприемлива, не води добър резултат, убива стимулите. И стимулите съществуват. Това, което обаче е проблема, според тях е, и тук е този тънък момент, е, че те приемат като проблем несъвършенство на човешката природа и се опитват обаче да го вкарат в икономическа теория. Икономическата теория е, икономиката е позитивна, но тя казва, ако вдигнеш минималната работна заплата над естествените пазарни нива на добавената стойност от на единица труд, има много сериозен шанс този работник, който не може да добави толкова стойност, да остане без работа, защото минималното заплащане е над това, което той добави. Той просто изпада под... Това е закон, той е логически. Вече въпрос на тълкование, на предприемачите, на политиците да вземат решение дали да направят така минимална работна заплата. Но икономиката, тя си е логическа и изследва структурата на човешкото действие. Докато когато се вкара психологията и започна да се изследва мотивите, сякаш малко анализа, се размива и се дава голям кредит на доверие на достиженията на тези неща, които в приложната икономика, в предприемачеството, в историята, добрите историци, си ги имат тези достижения и разбира човек как действа и защо е за определени решения. И без да се вглеждат към поведенческата икономика. А поведенческата икономика малко ги лаборатизира, вкарва ги в лаборатория, пишат едни приятни уравнения и изглежда по-научно, само че взимайки човека, което понякога така не винаги излиза уравнението. Да, резултата не винаги, да, точно така уравнението понякога се разминава. Благодаря ти, Кузи Кузмаилиев, с поглед към новия носител на Нобеловата награда за икономика.